Здравейте всички, аз съм DaProtoBG и днеска ще снимаме на Minecraft, както обикновено. Сега ще играем с Олнера и Пенат, той е заглушил. Ето го Олнера, той го хоства, но би трябвало да е 24/7. Да се извиня, че не съм качвал доста време. Аз съм TestMod, ето на DaProtoBG TestMod. Ето, направо мод, сигурно ще стана. И сега ще ви разбера изварповете. Но първо да покажа това. Оф, бързи ма да показвам всичко доста. Добре. Сега. Warp. Enchant. Enchant. Опа. Warp. Enchant. Толкова време. Не мога да напиша толкова много време. Бяха ми скус, добре. Ето Warp Enchant, като Warp Enchant. Сервера е на 1.7.2. Ето. Warp. Anvil току-що добавиха. Нали? Да. Добре, сега тян да го видя. Да, ето го. Warp Event. Евента мене много ма трогна. Що е? Ето много як евент. Мене много ма кефи. И да кажа, направиха такос. Рън, Деатрън. Чай са. Food. После ще минем, ще ви покажа. Ако е отворен. Това е Warp Food. Тук само чакаме мангалчетата да дойдат и ги убиваме. Омага. Добре. Kit Start е това. И тези. Тези ги няма. Те сами просто след малко ще правим PvP. Влизайте в сервера. И така. Warp Info. Warp Info ето сега. Значи сега. Info. IP-то. 85.239.141.22 25565. Така. Сега SMS. За да пратите SMS трябва да добавите главния скайп. Скайпа му е печагът 1232. Тук аз съм мода. Този го познавам, той живее у дома. Гъда Декстър, Фенат. Те не ги знам. И то с без звук, не знам го знам. И главния. Много печен човек. След това Warp. Мейс. Ето го Warp Мейс. Часовник. Не мога, всъщност аз не мога такова. Warp PP. PP-то и то е доста. Много, не малко, много яко. Гледайте сега. Тук много яко. Така. Warp. DDD също играе в сервера. Рулес. Лоре. Заеби. Рулес. Значи сега. Рулес. Без хак. Гриф е забранен. Не спамете. Не пустете за ранг айтеми. Това е най-важното в сервера. Да не първиш ранг и айтеми. SMS. Не, ние го видяхме. И став е това. SMS беше там. Ето го. Ще видим дали е същия. Каква бе, брат? Каква брат? Да, също, да, точно те. И Warp став, ето го.
welcome to staff, welcome to SMS, welcome to info, welcome to warp rules. Така. Това бяха варповете. Сега отиваме на спауна. Може да направим малко пипи. Ето Kit Start, ако не съм казал. Може би, не знам, не мисля. Бързо идва, трябва да ги убиваме. Сега идвам. Ма, бързо. Само си взема легови, може ли да си взема? Аз съм си взел 2. Окей. Добре, гъма 0. Ще направим едно мъничко пипи. Къде си ти тъпа? Чай първо си спя пошунките. И тъпа тфу теб. Тъпа в една пише. Ето ви. И пак сме си тим, нали? Да. Окей. Че аз те дай. Нищо. Ще удриш мене. Ама не. Убиха Хахамискус. Лелелеле. Я дай да всякакви айтами има отопс. Ба всякакви айтами, брат. Да ги хвърля ли или? Да. Окей. Ма къде? В хобо честа ли? Не, в него. В тебе? В него. Той е фенат умря. Нали? Да, фенат. Да, някой ги взе. Бъде го. 110. И така, вече видяхте сървъра, много е як, влизайте, в описанието. Това беше от мен фената, дето към стреля с инстант хилтки. И да, ще има скайпа на главния. И да, скайпа и YouTube канала. И добре, чакай. Аз ги взех. И добре, чао. Чао хора. Много ви обичам и не забравяйте да се абонирате. Чао.